Здравейте! Аз съм Йонка Агалова и се намираме в село Беломъжите. Това, ако не сте го чували, най-вероятно не сте, е едно прекрасно романтично селце в сърцето на Балкана. Намира се много близо до Габрово и е близо също до Велико Търново, Трявна, едно от най-прекрасните места в България. Тук сме две сестри, нашата история е много интересна, сестра ми е тук някъде, но в този случай поех ангажимента аз да представя двете ни. Преди няколко години създадохме две къщи за гости, които всъщност са едно цяло. Те са един затворен комплекс, затворен символично казано, защото нямаме огради, нямаме, това е идеята, човек да се чувства много свободен. На първа, втора и трета линия до гората, защото хората, които идват от морето, търсят обикновено гората и спокойствието и тишината на Балкана. И някакси от само себе си нарекохме това място за щастие. Комплекса се казва Легендите, Art and Forest, нали, го добавихме, защото това е концепцията. Изкуство и гора. Изкуството е в съдържанието. Хората, които идват, част от хората са ценители на изкуството. Правят се много творчески лагери, ретрити, тимбилдинг и самия дизайн на къщите в интериора. Чрез артистична нишка сме търсили връзката между човешките истории и природата. Предимно гората. Това, което е, може би, важното при нас, сестра ми е основният двигател. Тя е тежката артилерия, аз говоря в момента, но тя си живее тук на място. Не е лесно да поддържаш къщи за гости и да се занимаваш с такъв тип бизнес. Преди години взе такова лично решение да живее в нашата къща, която е наследствена от поколения наред. Нашите корени са тук. Прадядовците ни, прабабите ни, не знаем, по майчина линия. Те са се установили преди много години тук. И така се случва, че жените са водещия двигател в нашето семейство. Прабаба ни, баба ни, майка ни е живяла тук. Сега сестра ми. И последствие, като се занимавам с туризъм, туроператор съм, дадох такова обещание да й помогна в създаването, в концепцията и в развитието на тези къщички. Преди това, което е много важно, много се говори в България за устойчивост. Искахме и ние да развиваме такъв тип туризъм, устойчив туризъм. Но предимно го свързваме, естествено материалите, всичко в къщите естествено. Търсили сме максимално връзката с природата. За нас основната връзка обаче са хората. Нали? Да си устойчив, това означава да живееш в баланс и хармония с природата и с хората от общността. Така че лека по лека ние нямаме селско стопанство и не сме си самодостатъчни, но пък имаме добри съседи и познаваме съседите си в съседните села, защото нашето село има около 15-20 къщи. И така лека по лека се разви тази инициатива Аз съм местен. Хората, които искат да имат преживяване, добри условия за настаняване и релакс, но същевременно искат хубава храна и здравословна. Така, поръчваме си биопродукти от съседите. Буквално до нас има биостопанство, пресни яйца. Ако искат приготвена храна, има условия, нали, идва човек, който да приготви храна на място или чрез кетеринг. Винаги спазваме така наречената по света е известно като километър зеро, нали? Продукти от местната общност и местни хора, които да приготвят храната. Също така преживявания. Предлагаме, Габрово е в мрежата на ЮНЕСКО, това е много интересен факт, на креативните градове, заради занаятите. Така че всички сте чували за Етъра, Боженци. Има 135 села само на територията на община Габрово, които са прекрасни. Там има занаяти, има хора, които могат да ти предложат всякакъв тип преживявания. Така че ако искате включително преходи в планината, каяци, велопреходи, приготвяне на храна, кулинарен курс, всичко това го правим не ние, а общността, хората от общността, с която работим. И това е много важно за нас. Страхотно е това. И
всъщност така по този начин поддържате и икономиката на селата наоколо? Сами не, но ако повече хора го правят, това ще бъде един много добър плюс, добавена стойност. Ти водиш и много испански групи. Кажи ми какво е усещането на испанците тук в България? Скоро сте броили звезди, персиите. Да. И не само. Какво търсят испанците тук? Всъщност това ми е основното занимание. Туроператор съм и работя предимно с испаноговорящи от 2003-та. Доста, вече повече от 20 години. И в началото беше профила на хората, които идваха. Работих само с една агенция в началото, 2-3 групи в годината, тъй като сме абсолютно непозната дестинация, поне преди 20 години бяхме така. И бяха хора, които са обиколили цял свят и търсят нови дестинации. Сега обаче, последните години, има страшно много испанци в България, тъй като повече туроператори предлагат. Все още не сме добре наложени на техния пазар, но има един нов профил. Испанците са презаситени от туристи. Говори се за туризмофобия, включително там, и търсят спокойни места. Те търсят дестинации, където няма да чакат с часове, за да посетят църква или музей, и ще имат повече автентични преживявания. И България е такова място. Така че с много положителни впечатления, страшно им харесва храната. Вече колко години се занимавам, оценката, рейтинга е 10, не сме имали нито една рекламация. Положителен факт е, че има много връщащи се. Имаме и гости, които са видяли една част, дошли са за седмица и след 2 години се връщат отново, за да видят друго. Това е много хубаво. Включително 3 пъти са идвали някой и се превръща в тяхно любимо място. Това е много добър факт. Но е важно също начин на програмите, които се предлагат. Ако да бъдат добре съобразени, да няма прекалено време в път. Има агенции, които предлагат много тежки програми с всеки ден смяна на хотел, с 3-4-5 часа път и така нататък. И това оставя едно погрешно впечатление и пренатоварване. Важно е да бъде добре балансиран продукта, който се предлага. Тук видяхме много интересна стая, зала, където видях, че нещо някаква йога е правена. Какво точно се случва в нея, освен йогата? Това ни е много любимо място. Плевнята. Плевнята, всъщност в началото, като отворихме къщичките, профила на гостите не бяха предимно семейства с деца и приятелски компании, които се събират. И когато направихме с много важна подкрепа тази зала, от страна на фондация Америка за България, коренно се промени профила на клиентите ни. Може би около 70% вече стигна, може би и 80%. Нямаме съвсем точна статистика, трябва да приключи годината, за да видим. Са предимно ретрити, йога, творческо писане, рисуване. И това е много хубаво. Обучения, защото е друг тип хора, които остават още за повече време, не само в селските къщи. Знаете, че се разчита предимно на уикенд туризъм, докато ако предлагаш добри условия, имаш нужното пространство, може да дойдат и за повече време хора. Например, IT фирма спокойно може да остане 1 седмица тук, ти билдик и работа. Тоест идеята да има преживяване, нали така? Хората абсолютно. Не търсят просто нощувка и добра храна, а да преживеят нещо. Точно така, и хора, които са обединени от някаква мисия, от общ интерес, дали ще бъде клуб по йога или пък искат да се научат да готвят, защото се предлагат тук кулинарни класове. Те имат някаква обща идея, общ интерес и това ги сплотява. Това е страхотно. Да, би казва със сигурност. На хората, които гледат в момента и искат да посетят това място, защо да го направят? Защо да го направя? Защото няма нищо по-хубаво от това да се откъснеш от трафика, графика, неудобните си обувки и наистина да бъдеш в контакт с природата, с хората на село и да освободиш себе си от бариерите, от слоевете на умора, които са се натрупали. Аз смятам, че всеки човек заслужава едно такова преживяване поне веднъж месечно, ако може да се случи. Аз на себе си съм се го обещала. Още не съм го
изпълнила, но смятам, че веднъж месечно човек трябва да се откъсва от ежедневието си и да попада на едно такова място.